Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Hello Neighbor и продължаваме с Акт 3. Така, сега предполагам съм в апартамента си. В гардероба няма нищо. Добре, ами да разгледаме. Да светнем лампата. Вратата е заключена. Охо, тук някъде имаше ключ, помня. А, сега няма ключ. Демит, защо? Еми ще бягам през прозореца. Това па защо ми скачи на главата, бе? Абей, казах ще бягам през прозореца. Прозорецът е закован. Вау, ами мога ли да го отворя с ръка просто? Някой тропа! Писмо! Какво пише на писмото? О май гаш! Трябва да ме бесят! Айде, куфара, изнасяме се. Той дрехи няма. А, има бе, добре, браво, моето момче. Многото ни храна. Една ябълка. Пак е нещо, ще стигне. Штрек! Айде, куфара, идим да ни няма. Хайде. А така, потеглихме. И сега. Добре дошли. Оу. Защо свириш, бе? Това мисля, че сме го играли горе-долу преди с напускането на апартамента, идването в къщата, само че сега ще видим какво ни очаква. Оу, каква е тази саборетина? Деми, тук ли живея? Аз живея в барака? Аре, стига, бе. Не. Чакайте, не. Това е моята къща, това е къщата на съседа. О, искам да видя какво има тук. А, то на тук трябваше да дойда. Добре, интересно. Халло. И се ни бар... О, не! Чудовище! Пази се! О, ето го там! О, не! Случва се нещо паранормално! Бягай! Бягай, ще припадна! Тази къща е прокълната, искам пак да вляза в нея. Хайде, чудовище! Хвани ме! Хвани ме, ако можеш! Къде си? Ела! Ще взема една дъска! Ще чупя главата, ей, момченце! Видях, че си малко! Често казано, моята къща изглежда по-крипи от това. Отварям багажника, ключа. Абе, къде ми е куфъра, бе? Нали толкова време куфъра стягах? Някой звъни. Штрак. Оу, тук ли някой звъни? Йоу. Май отвътре. Леле, мале! Това местенце се нуждае наистина от сериозен ремонт. А това си съм като млад, леле! Бил съм по-грозен от сега, не базикам се. Малко причам на Пиноккио с този нос. И сега, в този момент, някой се нанася! Обаче нещо звъни много яко. Какво стана са? Тук ли трябва да дойда? Нещо не се включва синематика, значи не. Ами... май трябва да се кача на вторият етаж. О, не, телефона звъни! Това телефон прилича на... не знам. Какви бяха тия звуци? Това на какво ми беше познато, бе? Имаше някоя игра, където имаше таки... това не беше ли тук, бе? Не знам. Лягам да спя. И сънувам най-ужасният кошмар на света. И в този момент къщата е готова и господина шиба детето. Тай! Тай! По-силно! По-силно! Туп! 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 Айде! И срещу нас се извисява
къща за гости, господин Hello Neighbor. Съседчето. Така. Ами, това ми прилича на хотел Трансилвания, но все тая. Еми хора, добре дошли в акт 3 на нашата игричка. Това мисля, че е добре познат акт, защото сме играли доста подобна версия. Но! Има едно огромно но. Сега ще има промени сигурно. Като гледам няма. Това е там. Това е там. Да се захващаме за работа. Така. Какво ще открием днес? Сега ще разберем. Тук трябва да има едно, дето отваря всички врати. Ако е тук все още не. Ами не, този път е преместено. И съседа този път. О! Е по-слаб от преди. Браво! Sneaky beaky like. I'm invisible. Окей. Газ, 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 газ. Ами да, това е добре познатото ниво, което бях измъчил веднъж и то много, много дълго. Сега, коя картина трябваше да бутна? Тази ли беше? Айде! Така. Сега това... Не, не, това няма да го блъскам. Проблема е, че е тъмно. Тук ни трябва... магнита. Тук е заключено, заключено, заключено. Отключи веднъж бе, човек, бе! Няма ти открада нищо! Искам да мина нивото! Не ми трябват тъпите ти предмети, които миришат. Така и тук е заключено с синия. Аз мога да си карам нагоре. Нагоре какво ще открия? Със сигурно ще е трънки, ама нищо аз да видя. Така, махам този стол, дръж си го. Аха! Тук мога да отида в тази стая. Някъде трябва да има стълба тук. Добре, се тая. Да видим тук какво има. Леле, обърнах лампата, край стана тъмно изведнъж. О-хо-хо-хо, помна ме! Уху! Ай, ларипи! Няма да умирам. Не искам да умирам в първият епизод. Въпреки, че ще бъде много трудно да не умра. Защото все още нищо не съм направил. Абе, знаете ли какво? Аз ще отида до задния двор да взема... А, хвани ме, хвани ме, моля се, хвани ме. А, така. Хвани ме, искам да стане ден, защото ми писне да игра на тъмно. Аз не съм тук някакъв прилеп, дето вижда в тъмнината. Така че да видим сега какво се разполага в задния двор и... Кой ще ми е в помощ? Я да видим. Тук има ли нещо? Окей, няма. Мислех, че трябваше тук да бъде магничето, ама... Нещо го нямам. Оки-доки. Задният двор е празен. Абе, брато, защо не си ми оставил нещо, бе? Ще плача. Тази врата предполагам е заключена, тази трябва да е отворена. Тая сега ще отворим. Спрях ли ти тока, бях ли жестока? Така. Сега ще минеме вътре по... Абе, то тук отворено. Кул. Ето така. И готово. Вече няма да ти чупа. Кво криш тук, бе? Има мръсник. Не, това е твоята стая. Добре, няма хода. Тя вътре смърди, понеже не си слагаш чорапите за такова за пране. Тук е нашата кик-карта, която ни трябва. А сега той ме видя и направи така. Добре. Къде си, брат? Ма сега да чакам да утре скачам. Минам нататъка. Добре, да видим сега тук какво... О, тук има камера. Демит. Дръж. Бум! Дабъл кил! Хвана се в капана. Тук е... глобусът. Който глобус? Абе, той не трябваше ли да е тук? What? Глобусът го няма. Ух, мъстия такава. Чай макна този стол тук. Добре, този стол води до... Аха! Яко. Ти като ти намръсна. Изкарам я къла. Този път сериозно. Я скай та камера от тук. Така. Знаете, че там се намира един ключ, само че аз не знам кой беше. Няма значение. Абе, сега ще отключим доста от играта, но със сигурност няма да... Не ме виждаш. Хъде хоп!
Не си зекне. Ауу, той е заковано! А да, трябва да го щупа. Тук сега обаче не знаете ли, че няма как да се върна обаче. Опа. Умрях малко аз. Така, но там нямаше нищо. Тук имаме закрити предмети. Глупости. Нещо, което да ми е от полза. Имаме ли тук за момента? Така, червения ключ. Та, от това нещо трябваше да си изстрелям оръжието. Тук лампички и нещо. Апарат не си личувал за осветление. Часовник имаш, лампа нямаш. Ева ти правя. Ядлави меса. Баскетболни топки. Глупости колко искаш. Уу! Тук е кроубарът. Ох, изгорях се! Пу! Но му се не види. Добре. Имаме кроубар. Мога да махна... О, дай си чедър. Мога да махна реално... Уния глупости. А, ето го това. Това беше нашето нещо. Сега. Какво трябваше да направя, за да... Аха. Трябва просто да чакам. Или... По-скоро... Чакай са. Ти лампи се задвижваха от едни топченца, които стрелят. Само че аз не помня къде бяха те. И ако трябва ги чакам, ето и сами ще... И сами ще се отворят, по принцип. Но има малко да почакам. Затова аз ще си... Ако взема това, няма кой да се занимава да активира уния топчици там, глупостите. Просто ще изчакам това да падне и влизам. Добре, отказах се от чакането, плюс че направих някакви глупости там. Сега просто трябва да отида до едно място да видя там какво има. Не мога да ги обясня, защото не знам как се нарича тази стая точно. Ето тук сега. Бях преди малко тук, знаете. Чай са, трябва да щупа прозореца. Алеле, сега трябваше да събирам. Но какво направих аз, бе? Как дойде? What the fuck? Как? Мале, аз ако не направя нещо... Оле-ле, не идва зад мен, не идва зад мен. А така. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Дайте сега да полетим. 3, 2, 1, бум. Оле-ле, тази врата ще ми щупи главата. И сега, какво? Къде? Влязох аз. Това е мини игра, нали? О, не. Това е мини играта с магазина. Край! Ужас! Трябва да клекна, за да не ме видят. Трябва да видя какво пазаруват другите. И съответно да ги купя тези неща. Никой не ме гледа, нали? Я да им. Докарайте се една шибана куличка, бе, хора. Стой, не ме виждаш. Аз съм... Невидимият. Крадец. Така. Ела. Значи имаме оранжево, розово. Е, брат, сериозно ли точно тук ще застанеш? Ти не си сериозен. Аре, разкарай се. Молят. Хайде, батко. Виждате ли? Като се помолиш, хората си тръгват. Така. Имаме... Не. Дебело розово имаме. Ето там. Защо? Ето там. Дебело розово. Бум. Мисля, че бяха 4 продукта. Имахме чипс. И... Стой! Не! Значи, още 2 неща май имахме. Сега ще видим. Тихо! Не чувам! Зелено! Голямо зелено имам.
Добре, аз голямо зелено нямам. Стой бе, далеч. Не! Това бъгва. Голямо зелено. Къде има... О, ето там. Ето там има голямо зелено. Не, не, не! Сок! Абе... А! Начиното не съм го цирал. Не е чипса, е сок. Така. Имаме голямо зелено. Сок, откъде да ти намеря сок? А! Чакай, то сме погна, то сме погна. Не! Не мърдам! Спок си! Мърдам, мърдам. Това не трябва да е тук. Това не трябва да е в количката ми! Искам да се разкараш! Не! Голямо зелено... Още едно розово трябва да има. Край, спибаха ме. Е, това е розовото другото. Айде бе. Не, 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 напред, напред. И сега някъде сок трябва да намеря. Добре, къде има сок? Последният! Мое! 4 ли бяха, 5 ли бяха, не знам. Май бяха 5 обаче. Сега ще видим. Ще обърна тая количка. Празна. Ма не ми трябваш такъв с празна количка, бе. Трябва някой да дойде пълна. Май нещо бяло имаше. Не съмнява. Ох, нещо ми сърди носа. Не, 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 сока ми! Той е последният от труда си. Аз също тук има още. Явно не съм ги видял. Аз имам 4 продукта. Лампичките са... Не, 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 стой, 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 стой. 1, 2, 3, 4, 5. 5 лампички, добре. Е, нещо ми липсва. Е, нещо ми липсва. Количката тръгна назад. Не, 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 не. Не, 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 не. Не влизай. Не, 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 не. Ах, добре. Стойте да видя. Стойте да сталкна. Абе, чипса трябваше да си взема, бе. Е така. Бързо, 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 бързо. Трябва да първи. Никой да не ме пререждай. Не, влез вътре. Стой! Влез в шибаната количка. Не, далеч. Бързо, хайде, маркирай. Продавач. Сега гледаме. Зелена. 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 Уу! Яху! Добре, пуснаха ме. Успях да го направя, добре, че го помня. И излизаме. И вече имаме ново умение. Така че когато клекнем, съседът не ни вижда и по този начин може да му се използвам. Хора, това ще бъде всичко от това видео. Това канапе нещо се побърка. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, зърмен сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боли, че гледахте. Бай-бай!